Здравейте, гледате часа на Милен Цветков, 9 април 2014 година, сряда. Какво ще видим в предаването днес? В моята история, Петрана Димитрова от София, която страда от шизофрения, няма семейство и до момента й отказват да бъде приета в специализиран старчески дом. В часът на специалиста, Петър Акимов, говорител на българската легия Антимафия, който разкрива подробности за 6-те апартамента на бившия министър на вътрешните работи Цветан Цветанов, уличаващи го в липса на морал. Всичко това ще видите след рекламата по Нова телевизия. Жителите на блок 124 в столичния квартал Дружба се грижат за своята съседка Петрана Димитрова, защото тя страда от шизофрения. Не може да си вземе сама лекарствата и до момента е отказано да бъде настанена в специализиран старчески дом. На мястото при нея е репортерът Даниел Петканов, но първо нека да видим накратко разказана тази история. Петрана Димитрова е на 77 години и е от София. Тя страда от шизофрения. Жената няма семейство и живее сама. По думите на нейните съседи от столичния квартал Дружба, тя няма възможност да се грижи за себе си. Те следят Петрана да приема редовно лекарствата си. Жената е пенсионер и живее с 300 лева на месец. Съседите смятат, че тя трябва да бъде настанена в специализиран старчески дом за хора с психически проблеми. Търсили са съдействие, но все още помощ не има оказана. Така, сега включваме на живо Даниел Петканов, който е при Петрана и нейните съседи, за да видим какво е положението там. Точно така, се намирам в дома на Петрана, тук на 9-я етаж в столичния квартал Дружба. Ето това е самата тя, сега ще ви запозная. Здравей, Петрана! А така, усмихва се вече, преди малко така доста се беше разстроила. И това са добрите съседи, които се грижат за нея. Ето това е Иван, който е бивш домоуправител на блокът, в който в момента се намираме. Ето го и Тошко, също постоящ по-скоро домоуправител. А това са добрите хора, които също помагат тук. Това е Иванина, млада момиче на 21. Има и други, които помагат. Ама сега те са на работа хората, не могат да дойдат всички тук да са... помагат и, но тя вече до такава степен се е осъзнала, че просто и на нея е неудобно постоянно тук да й се помага. И тя самата иска да отиде в такъв дом. Тя е тръгнала работничка от край време. Работила е в тютюнева промишленост, Стара Загора, в заводите. Работила е 25 години в Кремиковци. Краниска е била... Краниска 25 Краниска, години в Кремиковци. Това е... Композиции с тръби, където е имало поръчки и след пенсионирането и постепенно започва влошаването на състоянието. И тук всички се опитваме да й помагаме. Кой с който може да й е помагал, но то просто се помага месец, два, година, две. Не може. Иска обгрижване, иска човек постоянно да стои при нея. Тя не може да си взема лекарствата, а те са такива лекарства, че може да ги нагълта на един път всичките. Не трябва. Може ли постоянно някой от домоуправител или кумши, или да стои тук. Ние наблюдаваме, ама нали, ние имаме семейство, отиваме си, прибираме се, на другия ден сме на работа, така че оставаме я сама. Тя като остане сама, започва да пищи и да вика за помощ. Ето да каже и той, че е така. И се чува чак да пръвне. В случая нашата помощ се обезсмисля, защото ние в даден момент идваме при нея, помагаме с което може, но след това оставяме, тя остава сама. Не може сама да се обслужва. Не знаем какво ще направи. Всяка една крачка може да стане фатална. Тя заплашва ни, че се фърли през прозореца. Добре, че не може да стигне до там. Затваряме го. Лекарства трябва да се взима. Няма кой да контролира как взима тия лекарства. Той Иван ни остава по едно хапче, което е най-належащо. Просто не може да отиде до туалетна си, извинение, да се услужи жената. Няма как. Трябва да се грижи някой за нея. Няма кой. Няма близки. Ние с което можем помагаме, но не сме хората, които можем да го направим 100% от това. Добре, сега ще се обърна към Петрана. Петрана, чуваш ме, нали? Чувам те. Как живееш ти? Как? Много лошо. Само. Никой си не може. Самичка, тази съм сама. Няма само Ванката идва при мен да ми донесе ядене за куска и обяд.
и се учия, понеже има работа. Аз съм цял ден сама. Не мога да идя за туалета. Краката ме болят нито по-голяма, нито по-малка нужда. Не мога да се режа домашче, да се хапна. Той ми реже домашче, той ми реже това сиранче. Той ми помага. А близки нямаш ли твое семейство? Нямам семейство. Дъщери, синове? Имам едни родини, ванката се обади по телефона за Хармаля на братче. Те казали, тази лудата ние искаме. Добре, освен вас, всъщност, кой друг помага? Кой Иванина, ти? Личният лекар е също от нашия вход и той много помага от сърце, с което може, лекарствата, всичко търси и контролира, но казах, сега трябва да си постоянен човек, трябва да си съвсем организиран от това да стане, а не както ние се претичаме, когато имаме възможност. А това не е няма право, не и помага. И постоянно вика. Вика за помощ, за гладна, жадна, тя не може да стане. Даже се и напикава. И други муши и помагат. Но това е. Доктор Чернева е дала сега в Бухов болницата. Ние лично с него сме я возили в няколко болници. Отказват да я вземат. Абе, казвам, вземите я за една седмица, за 10 дена да я подкрепят, да я закрепят. В окръжна я взимаха. Малките болници, които са в Бухов и в Ботонец, които са за долекуване, казаха, трябва да лежи в голяма болница. Добре, взимаха я в окръжна. Отидах после и им казвам, в Ботонец. С него заедно ходихме. И не я возим в колата. Дайте да я взем. Няма места. Няма места. Отказваме, защото няма места. Няма къде да я взем. Трябва да има къде. Лошо и викнат линейка, линейката не идва. Как така линейката не идва? Много пъти. Може ми с личната кола я кажа. Стотици пъти и повече не им се идва, защото знаят положението какво е, че тя е за обгрижване, че тя трябва да има човек, да я гледа, да я дава лекарствата. Значи си е за дом жената. И в четвърти километър ходихме с него, я откарахме и там ни отказаха да я вземем. Тя не е за принос. Тя не е за лечение, тя си е просто за гледане. Това е разликата болница, отколкото такива домове. От дом да е, а не в дом, където има кой да я наблюдава, кой да я дава лекарства. Добре, сега да питаме Петрана. Петрана, ти къде искаш да живееш? Тук? Не. Или? Тук не искам да живея. Искам да отида в дом. Да отида в лакатник. Тя та Стефанова каза, че Тоско каза, че не може, но аз я не мога би момченце, не мога. Вчера добри че ванката и неговия приятел Мавана, че започна да се отрепа, излизам от таблетната, не мога да пробира. Извинение, значи ти си каза нещо, че си мъж. Днес към Ванка, ми се ходя по голяма нужда. Той каза, дайте, бързо, и каза, аз ми ще го върна. Той ми помага и с това. И с това ме помага. Кой ще го направи? Никой няма да го направи. А той го направи. Ай, вика, ходи, вика, аз ме като се го върна, вика. Сега след Великден са обещали да я вземат в Бухова болница за долекуване. След Великден ще се освободи едно место. Можем да я откараме там, за да малко закрепят с лекарства и с инжекции, и с глюкоза там. Те си разбират, аз не съм доктор. Доктор Чернева, нейната, е дала, има направление и ще я откараме. Вчера съм наел жена да я изпере, да я изготви, да я измие, да я изкъпи, да я изчисти тук. Това всичко са твои разходи и на хората, разходи, които виждат? Разходи са и нейни, и когато ни достигнат нейните, наши разходи даваме с него. Само ще те върна обратно към това, което каза за болницата в Бухово. За какъв период от време ще бъде приета тя? Те могат да я вземат там 10-15 дена, повече от... Това е решение на въпрос. Повече от 20 дена. Вчера идах от социални грижи, понеже малко засилихме нещата, обикаляхме вече, чакаме ги 2-3 години, не взимат никакво отношение.
И пуснахме на молби, втори, трети, по Слатина, разкърваха ни с него като, как да ми обясна. Идете там, идете при този, идете при шефката, напишете това, напишете, направихме го. И сега вчера не знам какъв резултат дойдоха от наши социални грижи тук да ни кажат, че евентуално може да се случи в лакат, някаква жена избягала ли е какво, то освободили едно място, може да я вземат. Ама кога и как, също не могат да ни кажат. Евентуално. Там господин Цеков. Господин Цеков е човека, който най-добре схваща каква е ситуацията. Да, господин Цеков, вие сте прав. Не става дума за болница, защото жената има нужда от обгрижване, няма нужда от болница. И вие да ходите и да обикаляте по болниците с нея е абсолютно безмислено според мен. Тук държавата и социалната система трябва да се намеси и веднага включваме по телефона госпожа Васка Цветкова от Агенция за социално подпомагане. Госпожо Цветкова, какво да прави тази жена в тази ситуация? Добър ден. При нас има от госпожата постъпила молба за настаняване за, в дом за възрастни хора с психични разстройства и по тази молба не е направен отказ. Искам да уточня, както анонсирахте в началото. По молбата се работи и е нададено предложение за спешно и неотложно настаняване в дом за възрастни хора с психични увреждания, което ще бъде трайно решение на въпроса. Също така искам да кажа, че тази госпожа през годините назад винаги е била обект на подпомагане от нашата служба. Винаги е получавала всички всевъзможни месечни добавки и помощи, които би могла да получи, така че не е изоставена в никакъв случай от държавата и от системата. Да не е изоставена, като ние виждаме хората, нейните съседи, които се грижат за нея, твърдат, че от 2-3 години обикалят и не могат да получат отговор, че непрекъснато получават уклончиви отговори. Затова как да се разреши нейния проблем? Така, значи нейният проблем ще бъде разрешен трайно и няма да има никакви забавяния. Това ще бъде в най-скоро време. Последният тяхен сигнал от преди няколко дни, на който е реагирано веднага. Веднага им е даден отговор на съседите от блога и веднага са изпратени отново подкрепещи писма до всички институции, домове за възрастни хора с психични разстройства за неотложно настаняване. Така че случаят ще бъде решен в най-скоро добре, време. Стойте така, моля, на линия господин Карагьозов, господин Цеков. Чухте какво каза представителя на Агенция за социално подпомагане. Верно ли е това, което говори тя? Че веднага, ето, вие сте получили отговор на запитванията си? Да, верно е това, защото вчера трима служители... За сега, господин Карагьозов, аз ви питам, вие твърдите, че от години наред е така, нали? Или не съм разбрал? Няколко години след пенсионирането, от няколко години постепенно се влошава състоянието и целият блок тук се грижим, но вече дори на нея е неудобно. Ами добре, аз точно това ви питам. От колко време е положението с Петрана такова, каквото го виждаме днес? От една година постоянно ходим по службите и пишеме писма и се молиме да я вземат. И кога получихте отговор? И с нейно съгласие. Той и с нейно съгласие. Кога получихте отговор? Вчера. Вчера получихте вчера отговор. Служители. Да. А от една година ходите по инстанциите? Да. Така е, но пак сме благодарни, че ще стане, че иначе положението е лошо. Ако стане. Ето за какво става дума. Говорим за лакатник. Нека да видим сега Мартин Стоянов, който се намира пред този дом за хора възрастни с психически разстройства. Не могат да го наберат в момента. Добре, стойте така, моля, на линия. Да видим кои са гостите в студиото, с които ще коментираме темата. Валентина Христакева е директор на фондация Глобална инициатива в психиатрията. Фондацията се занимава с предоставяне на хуманитарна помощ за хора с психически заболявания. Марко Ганчев е един от учредителите на фондация Pia Mater. Фондацията се занимава с предоставяне на социални услуги, грижи за възрастни хора и обучение на социални асистенти. Нина Димитрова е управител и съучредител на същата фондация. Има повече от 10 години опит в социалния и здравния сектор. Майя Карлева е родител на младеж с психическо заболяване. Твърди, че хората
хората с психически проблеми трябва да бъдат обгрижвани, социалната система трябва да се промени и държавата да предприеме мерки, свързани с тези хора. Така, госпожо Тарлева, вие още в първия миг, в който се срещнахте с нашето предаване, казахте, семейството е най-важно. Но ето в тази ситуация имаме човек, който няма такова семейство или има някакви роднини, които казват, тая лудата не я искаме. Ими, според мен това е въпрос на възпитание от страната. Аз не мога да повторя даже това, което са казали, защото всеки един от нас е потенциално луд в един момент. Идва такъв момент, в който просто заболяването се отключва и човек не знае докъде може да стигне в цялата тази ситуация. И естествено е, че най-напред близките, семейството и обществото, ето както са квартаците на тази жена в блока, трябва да се обърнат, да се обърне внимание за нейното лечение. Вие когато осъзнахте, че вашето дете, вашия син, има проблеми, психически проблеми, как реагирахте? Ами в първия момент при него се разви много бързо. Ако аз бях запозната и точно това казах и преди в интервюто, че за тези неща трябва да се говори. Защото аз ако бях запозната с заболяването, синът ми нямаше да стигне толкова далеч в това заболяване. Но какво реакцията... Значи това? Кажете ми, какво значи, ако бяхте запозната? Значи, ако бях запозната с в детали, нали, примерно, щях да усетя момента, в който, макар че те се прикриват, но една майка винаги може да усети детето си, че аз съм усещал по някакъв начин, но не съм допускала, че точно това ще се случи, да речеме. Той се затвори в себе си. Точно тогава стана след демокрацията, когато започнахме частен бизнес, нямахме време да обърнем внимание на децата си, което ги оставахме все повече сами, а той вече беше излязъл от казармата, беше си влязъл в руслото на живота, работеше и не съм допускала, че може да стигне до там. Но явно различни причини през годините са се натоварили. Да, са отключили това заболяване. И аз искам да изкажа своята благодарност на доктор Гълъбова от Курил, която всъщност ме въведе в същността на това заболяване, защото той избяга. След малко ще се върне само с две думи за това. Намериха го, прибраха го в Курил, след като вече беше буйство. И точно за това ми се иска, казах го и преди в интервюто, че тези болни просто няма как да бъдат, няма инструмент с който да бъдат прибрани, ако усетиш нещо, ако те не искат да влязат в такова заведение. Значи, буквално трябва да убият човек, за да може полицията или някой от здравното заведение да ги закара в Курил, както се случи с моя син, както е поиствал. Добре, че не стигна до по-страшни неща. И съвместно с нея, след като тя... Казахте, че ако сте разбрала, ако сте знаела по-рано, ще си тяло да реагирате. Абсолютно. Сега съм на штрек към всичките си останали деца и даже малко ми син скоро го карах да отиде да се прегледа на психиатър, защото много бойно. Вие сте наплашена, жестоко. Да, вече съм наплашена. Добре, чак Истакиева, какво да се прави? Ето хора, които имат психически проблеми, остават сами или не остават, както в случая с госпожа Тарлева сами, но обществото има определено отношение към тях. Да, искам да вметна, че нашата организация не се занимава с хуманитарна помощ. Може би хуманна и хуманитарна има някаква грешка в това. Ние се опитваме да лобираме за такива политики, които са към това хората, които имат психично здравни особи, проблеми да останат в общността, там където има мястото. Както на всичко. Ама добре, ето, идеално. Виждате за какво става дума. Вие казвате, ето, всички, между другото, всички, които се занимаваха с този случай, през цялото време твърдяха, тая жена трябва да отиде в болница. Включително асистентите, които се занимаваха, нали? Тя трябва да отиде в болница, това е най-добро. Казвам, чакайте бе хора, вие нищо не разбирате. Тази жена няма нужда да ходи в болница. Тя има нужда да си взема предписаните медикаменти и има нужда от обгрижване. Да, искам да поздравя съседите за всичко, което правят за тази жена, защото това е начинът, по който ние ще нормализираме цялата представа за психичната болест. Тоест, те са положили една грижа до момента, в който тази грижа е извън нормалната човешка грижа. В момента тази жена няма проблем с психичната си болест, тя има проблем с това, че е възрастна жена. И това, което според мен трябва да се направи и да се осигурят грижи за тази жена, които не са специализирани за хора с психична болест, защото дом за хора с психична болест, Лакатник, ходил съм много пъти там. Това е страшно място. Това е място, където няма изход. Там хората умират
И те умират само. Значи страшно място, място, където няма изход. Еми, страшно от гледна точка на това, че ако вие отидете там и престоите около ден, мисля, че вашето психично здраве ще се влуши рязко. Какво значи това? Ами, искате да кажете, не... че хората с тежки психически заболявания, които се намират там, въздействат на останалите, които попадат? Средата въздейства, институцията въздейства. Хората с тежка психична болест не трябва да бъдат затварени в институция, защото ако те биват подкрепени в лечението си и живота си в общността, те няма да стигнат до състояние, в което ще въздействат. Добре, я дайте да видим това страшно място, за което говорите вие. Включваме Мартин Стоянов. Точно така, Милене, ние се намираме на главния вход пред дома за жени с психични разстройства. Това, което ни каза директорката, госпожа Юлия Гогова, е, че няма да участва в предаването, тъй като работното и време е било приключило. Това, което освен това ми каза, е, че в дома са настанени 90 жени и за момента няма свободни места. Относно настаняването на госпожа Димитрова, директорката на дома обясни, че всичко зависи от Агенцията за социално подпомагане, тъй като домът само настанява. И ако все пак госпожа Димитрова бъде настанена тук, дома обещава, че ще се грижи за нея. Разбрахме освен това, че директорката госпожа Гогова гледа в момента и ако все пак реши, нека да се включи и тя. Добре, Мартине, ако обичате да обърнете камерата към теб. Така, благодаря. Имаш ли някаква представа? Научи ли ти за това какви са условията? Аз, между другото, госпожо Христакева, това, което виждам така на първо четене, е на съвсем нормална обстановка. Заключена врата също така. Е, заключена, да. Дом. Това е дом. Не знам, разяснете ми, вие имайте предвид, че в момента вие казвате нещо по-позно. Казвате, Милен Цветков е убиец. Разбирате ли? Вие казвате, този дом е на ужасно място. Ако обичате, обосновете се. Категорично ужасно. Обосновете се. Поради това, че... поради факта, че няма алтернатива в общността, няма алтернативи в София, големия град, огромния град, има, да не кажа, три услуги за хора с психична болест. Това е 2 милиона на София. Хората, ако завършат там, те ще се превърнат в нещо, което пълзи и се държи за катинара. И това не е защото са психично болни, а това е защото няма индивидуална грижа. Там личността е нищо в този дом. Личността е нищо. Знаете тия неща? Ами... Вие в момента обвинявате всички хора, които са там и работят за тези 90 жени, в някакви страшни престъпления. Личността е нищо, но човека е нищо. Откъде ги знаете всички не, тези? Не обвинявам аз. Това е един факт, който е всеизвестен от години. На кого е всеизвестен и с какво може да го докажете? Този процес е процес на хуманизиране на психично-здравната помощ, който е стартирал... Вижте, ние сме се събрали тук да говорим по принцип. Вие казахте за едно място, че е най-страшното място на света, нали така? Това е най-страшното. И че ако човек попадне там, ще завърши пълзящ по асфалта, стане, да. Хванат за катинара. Мисля, че за всеки човек от нас... Имате ли някакви доказателства за това, което говорите? Ами аз съм ходила всички домове за психично болен. Дайте доказателства, не ме интересува къде сте ходила. Просто ви питам, какви са ли доказателствата за Лакатник? От Лакатник имаме изварени две жени, които живеят в защитено жилище, които ние управляваме. Тези две жени, когато дойдоха, почти не можеха да комуникират. В момента тези две жени работят. Нали, това е факт. Категоричен факт. Тези две жени абсолютно не можеха да изразят воля. Като казвам воля, те не можеха да поискат каквото да било, защото никога не са питани. В момента тези две жени живеят абсолютно самостоятелно в общността. Не вие откъде за... знаете, че никога не са питани? Откъде знаете, че това състояние, в което вие сте ги извели от този дом, е предизвикано от присъствието им в дома? Вие какво искате да ви дам като доказателства? Някакви доказателства, които да убедят мен и хората, които седят тук. Най-малкото, ако не аудиторията. Има достатъчно изследвания, които показват, че когато човек живее в институционална среда, той се неговите компетентности да води самостоятелен. Моля ви, това са изследвания по принцип. Вие говорите за конкретни неща. Не, вие говорите за конкретни хора. Вие говорите за конкретно място, за конкретни хора. Аз ви казах, все едно казвате, Милен Цветков е убиец. И ние казваме, добре, може ли да ни покажете някакви доказателства? Вие казвате, ми принципно знаем, че мъжете на тая възраст убиват. Моля ви се, това е най-сериозно. Извинявайте, говорите за някакво конкретно място. Тия хора трябва да ги разследва прокуратурата, ако е вярно мисля, това, което казвате. Да, така е. Имате ли доказателства? Ами достатъчно доказателства бяха извадени в публичното пространство от Български хелзински комитет по отношение на състоянието на тези институции.
Категорично. Ма няма принципни разговори, госпожо Христакива, не разбирате ли? Аз в момента не съм дошла тук, за да ви предоставям доказателства. Със сигурност, защото не мога... Но може да хвърляте обвинения и така с лека ръка. Мога да предоставя такива доказателства. Категорично този процес върви в цяла Европа и то не е основан на това... Процес? На деинституционализация. Това е институт. На извеждане на хората психически проблеми в общността, където има място. Болнични заведения. Психичната... В общността, където има място. Какво виждаме при подобен режим на движение на тези хора? Случай е Лясковец. Множество случаи, значи, един случай от Лясковец... които... Момент само за една секунда, ако обичате. Вие ме прекъснахте. Случай е Лясковец. Човека, който е визиран в случая Лясковец, няма диагноза. Просто защото никога не е бил диагностициран. Ние подхвърляме диагноза в публичното пространство, без да знаем какво стои за това. Значи този случай отдавна е ясно, че има някакъв проблем. Отместваме на страна, ако случая Лясковец не ви служи като доказателство, и отиваме на случая, какво беше? Гео Милев, Диана Бат, не си спомням, ние го показвахме тук. Точно така. Един висок блок, където човекът си освидетелстван, където човека притеснява непрекъснато за сейте. Отиваме на следващия случай, който току-що видяхме на екрана, на жена, която няма възможност да се грижи сама за себе си и трябва целият блок, примерно, да обгрижва по някакъв начин. Плюс да понася всякакви незгоди, които са свързани с това. Това всеки възрастен човек. Ама моля ви, не е това вярно не е нужно това. Да бъде психично болен. Да, веднага ви казвам, значи всичко това, което говорите вие за така нареченото деинституционализиране на проблема, е прекрасно, ако обаче съществува и следващата стъпка, която е една мощна социална система с патронаж, с хора, които отиват на място, грижат се, или тези хора отиват в дневни центрове. Едното не отрича другото. Вие искате да извършим едната стъпка, без да имаме другата. Значи аз казвам, че ако тази стъпка бъде предприета, т.е. хората, които живеят в момента в общността, биват настанявани в институции, ние извършваме геноцид над тях. Категорична съм в това. Защото хората живеят по-кратко там, те умират, те нямат възможност да никакви права да упражняват собствени човешки. Добре, искате да кажете, че за Петранка Димитрова е по-добре да остане там, където не, е в момента, отколкото да отиде в лакатник. Не, казвам, че Петранка Димитрова има нужда от грижи, които са специализирани за възрастен човек. Възрастен Кое човек. Кое е по-доброто за нея? Лакатник не е място за възрастни хора. Лакатник е място за хора над 18 години с психични разстройства, не възрастни. А Петранка има соматика на възрастен човек. Възрастен поради възраст. Тя е навършила възраст, има соматични проблеми. Тя има нужда от друг тип подкрепа. По отношение на живота си. Не по отношение на психичната си болест. Не буйства Петранка. Вие виждате цялата махалая подкрепа. Тя е контактна най-малкото, което тя е. Тя си взема лекарствата. Тя няма проблем с психичната си болест. Тя просто е възрастен човек. Петранка има нужда от подкрепа като всеки друг възрастен човек. И тук трябва да влезе системата от грижи вече, защото когато говорим за хора с психична болест, ние говорим за подкрепа, а тук говорим за система от грижи за възрастния човек, който няма близки. Това е дом за стари хора, ако е дом, това може да е домашен патронаж, ако тя иска такава услуга, хората предпочитат различна форма. Значи, ако човек кой ги предлага? Вие знаете ли как се попада в старчески дом? Това е огромният проблем. Тогава, какво предлагате тогава? Това е огромният какво проблем. Какво предлагате тогава? Предлагам институциите да поемат отговорност. Значи не може да искате да изкарате на улицата едни хора, в смисъл. Говориме сега в момента принципно. Така. Без да са създадени там условията, които им трябват. Никой няма да направи такова нещо. Нали, никой не говори за това. Нали, говорим за деинституционализация тогава, когато има процес, стъпка по стъпка. Добре. Който продължаваме след рекламата по Нова телевизия. Продължаваме да разискваме случая и не само нейния, разбира се, на Петрана Димитрова от 124-ти блок в Сочния квартал Дружба. Ето виждаме в момента на екрана. Тя е с психически отклонения. Нейните съседи в продължение на години се грижат за нея. Чухме преди малко, преди рекламите, разказа им, в който те обясниха как се грижат за това тя да си взема лекарствата, грижат се дори включително и за тоалета й, грижат се за това да бъде почистена и да бъде обгрижена по някакъв начин, което не е тяхна работа, а е работа на социалните служби. Преди малко чухме от представителя на Агенция от социално подпомагане, госпожа Цветкова, че Петрана ще бъде прибрана в институция, тъй като те вече са отговорили, откликнали са на молбите на нейните съседи.
Тук от госпожа Христакиева, пак преди рекламата обаче, чухме, че институциите са най-ужасното място в България, където тези хора биха могли да бъдат настанени, защото настанявайки ги там, те ще започнат да се връщат в подобряването на състоянието си назад и в един момент ще стигнат до там, както каза госпожа Христакиева, че да са на колене и да се държат за катинара на съответната институция. Съответната институция, която госпожа Христакиева посочи или каза, че е такава, е дом за възрастни хора с психически проблеми. Вие казахте обаче, че не за възрастни хора, а просто с психически проблеми. Възрастни. Лакатни, където е нашия репортер Мартин Стоянов и неговия директор, госпожа Гогова, така, която първо не е пожелала да застане до Мартин, за да разговаря с него, но сега решава да се включи по телефона. Здравейте, госпожо Гогова. Здравейте. Значи, случая, който в момента разглежда, е належаща вкарване в нашата институция. Значи, не съм съгласна с госпожа Христакиева, че домове за психично болни са затвор. И искам да визирам, че двете жени, които бяха изведени в Слатина, в защитено жилище, не знам докъде тя знае за техното развитие, но те не в момента работят и така. Знам от моя източник, те са отново в институция и отново чакат за настаняване. Но не може да се каже, че в нашата институция жените бягат и имало едно свободно място. Значи при нас има ред за настаняване, при който дирекция социално подпомагане настанява потребителя. Абе, понеже виждаме в момента вратата, която е заключена с катинар, госпожа Христакиева преди малко посочи това като някакъв отрицателен факт. Как да го разбираме това, госпожо? Значи това е институция с 90 психично болни жени, при който има правилник за реда и няма право да се влизат и да излизат, защото част от жените, 90% от нашите жени са поставени под пълно или частично съдебно запрещение от техните близки преди да бъдат доведени в нашата институция. Госпожо Христакиева. Прекрасно. Това е дом. Това е място за живеене, нали? Където би следвало човек да може да живее. Време има под запрещение. То деца вика частни имоти, по хората си слагат катинари. Запрещение означава роднини, близки или институцията да го докара до състояние да няма никакви граждански права човека. Тоест, той вече не е човек на 18, 19, 20 години, той е статут на под 14 годишен. Настойника е някъде. Факта, че в България хората, които живеят в институции, 80% от тях са подставени под запрещение. Като 80% от тези случаи, не мога да кажа за всички, 80% от тези случаи са поставени под запрещение, за да може да се управлява техния имот. Това е причината хората влизат в институциите, не е друга. Не е това, че там се полага грижа. Самия факт, който госпожата го спомена, запрещение, тотално показателен. Добре, случая с Петрана... А знаете ли защо ги поставят под запрещение? Защо? Защото никой не иска да отиде там доброволно. Той не отива в дирекция социално подпомагане да попълни молба за настаняване в специализирана институция, разбирате, дом. Нали, наричаме това място Ето, дом. Ето Петрана. Ето, виждате. Петрана, ако отиде да го види място, няма да иска да ни настанява. Там най-вероятно тя няма достатъчно информация. Петрана е възрастен човек. Петрана има нужда от грижи като за възрастен човек. Както моята баба, един ден моите родители ще имат грижи от такава помощ, нали? Аз няма да настанявам моята майка в такова място, категорично. Това е въпрос на комуникация, човека да се прецени заедно с него къде най-добре би се чувствал, дали иска да има среда. Тя казва, искам да имам среда. Може би услуга тип старчески дом, подходяща за него. Няма такива достатъчно в България, за съжаление. Добре, господин Генчев, госпожо Димитрова, какво да правят тези хора? Ето, слушаме госпожа Христакиева, говори някакви страшни неща, че, примерно, лакатник, това е най-страшното място на света. В същото време директора госпожа Гогова казва, ние там се грижим за 90 човека. Какво да се случи? Казусът, който представихте, не е с нищо особен. Има по такъв възрастен човек, независимо с психично или с психичен проблем или с по-сериозен здравен проблем, във всеки един блок в София, във всеки един вход. Ние ежедневно се занимаваме с такива казуси, тъй като това ни е работата, предоставянето на социални услуги. Решението на проблема е правилните услуги според всеки конкретен случай.
тази жена в момента, както вие ни я представихте, и според нас не се нуждае от настаняване, поради факта, че ако тя получи правилните услуги в дома, тя нито ще бъде толкова напрегната, нито ще трябва да се притеснява, че някой друг полага грижа за нея от входа. Когато има някакъв проблем, не може да съществува вакуум. Проблема тръгва да се решава. Дали ще почнат съседите да се грижат, или ще искат проблема да се прехвърли в здравната сфера и ще почнат да се обвиняват линейки или болници, че ни я приемат. Съществува ли проблем, който не му се намира правилното решение, вакуум няма как да има. Тръгва се в друга посока. Какво обаче имаме към момента? Имаме всякакви институции, които си прехвърлят топката. Имаме огромен бюджет за тези дейности. Имаме дори огромен бюджет от европейски средства за реформиране на тези дейности. Имаме 1200 доставчика на социални услуги в България, частни организации. Защо не предоставят услуги? Да, при такова нещо, каквото ми обрисувахте вие, тази жена трябваше да лежи в един златен балдахин и 100 човека да фърчат около нея, да се грижат непрекъснато. Точно така. Да? И знаете ли къде е проблема? Проблема къде? Е смесването на ролите. Вместо Агенцията по социално подпомагане да каже, ние сме организацията, която ще прецени във всеки един момент, защото той има динамика. Днеска може да е така и да й върши работа, примерно по 2 часа на ден, да идва някой да й помага за туалет, за лекарства и тя ще бъде кротка и спокойна. След 2 седмици или след 3 седмици съседите като сигнализират, че има някакво обостряне, ще дойде отново социалния работник и ще каже да, има промяна. Така, ето вие абсолютно казвате това, което аз казах на госпожа Христакиева. Няма никакъв проблем да затворим моментално всички институции, свързани с хора с психични проблеми. Но нямаме съответната мрежа от услуги или от хора, или от патронаж, или от който не, което да поеме това нещо. И ето в какви ситуации изпадаме. Така, и тук сега какъв е втория проблем? Ако това е ролята на държавата, в случая чрез Агенцията за социално подпомагане, да определи, да обрисува проблема, да види в динамика как се движи, проблема е, че държавата е иззела и втората роля. По някаква причина държавата чрез общините е решила, че ще предоставя социалните услуги. Тоест, тя ще държи домовете за възрастни, тя ще си ги финансира, ще си определя каква ще бъде бройката, ще ги ръководи по начин, по който тя разбира, съответно като всяко държавно предприятие. Да. И оттам нататък нищо не става. Добре, хората искали да се включат последно, това е последното в този разговор, хората от квартал Дружба. Да, Милене, хората, тук съседите добрите, които се грижат за Петрана, искаха да изразят своето мнение и отношение по дискусията, която ти води с госпожата преди рекламата. Категоричното мнение на лекуващия доктор Чернева и на психиатъра Наков от 28-а поликлиника в Дружба е да бъде трайно настанена в дом. Защото там има обгрижване, защото там знаят да следят хапчетата да й се дават, за да бъде в добро състояние. Иначе имаме два случая в нашия вход. Единият случай от 12-ти етаж с подобна болест. Жената се хвърли от 12-ти етаж. Скоро преди 3-4 месеца от другия вход на нашия блок жената с подобни болести се хвърли от 9-ти етаж. Ние не искаме да имаме трети случай в блока заради едно нехайство на някои служби. Не обвиняваме никой, но не може да се каже, че в Лакатник е единственото място. В България един дом ли има? Най-малко са 30 сигурно за такива. А старчески домове, а какви? Ние не можем да кажем къде, но трябва да бъде трайно настанена и жената да се обгрижват за нея. Госпожо Димитрова, горещия картоф се прехвърля. Това е истината. На мен това, което ми прави впечатление е, че не се отчита въобще възможността да има някакво средно положение между дом и грижа от съседи. А такова има. Да кажем, ние предоставяме такива услуги, като частна организация предоставяме... Кой да знае? Как да знаят тези хора? Кой го финансира това нещо? Точно това е проблема. Те си представят, че ще се обадят на някакви хора, които ще дойдат и ще кажат дайте 100 лева, дайте 200 лева, дайте 300 лева. Така ли е? Точно това е проблема, че не са развити субсидираните социални услуги в общността. Еми, като не са развити, тогава единствената алтернатива, госпожо Христакиева, остава дома. Моля? И другата. Дом за стари хора е по-добра. Където да влезете, трябва да имате, според мен, връзки на ниво заместник министър. За нещастие. Но нека да не приемаме нещата като факти. В крайна сметка ние като хора, които сме ангажирани в сектора, можем да влияем
чрез мнението си и можем да лобираме за промяна. Добре, преди да продължим с рекламата по Нова телевизия, последно от дружба... За нас категорично трябва да бъде приета в дом с трайно настанена. Да, цяла България има сигурно стотици домове, където специалистите знаят къде трябва да я настанят и какво трябва да правят. Добре, тук е невъзможно... връщам се последно към госпожа Гогова. Дали все още е на линия, госпожо Гогова? На линия съм, да. Петрана може ли да разчита на това, че и нейните съседи, на това, че ще бъде приета във вашия дом? Чух, че имало едно празно място. Вярно ли е това? Значи, мястото, което е празно, се взема и настаняването става от дирекция социално подпомагане по место живеене. Обаче не може да се говори така за тия институции при условие, че съседи и хората го виждат, че все пак това не е някакво място, което не е подобаващо за живот. Страшно ми е неприятно да ги чуваме тия неща. Значи, там са 90 жени, които живеят. Добре, ето, аз ви предлагам, значи аз ви предлагам, за да няма голосон, защото ние ви предложихме още в началото на деня да влезе вътре камера, да види, да заснеме. Камерата съм ми отказала, защото има конституция, в която... Госпожо, ние не можем да знаем. Значи вие може да се позовете на 100 000 неща, аз ви казвам, аз не знам какво има зад тази врата. Госпожа Христакиева седи тук в студиото и казва, че там е ад. Значи, аз казах ви, казвам, че, ако искате да направите нещо... Аз не съм я видяла и не можем да цитираме тия ако неща. Искате да направите нещо, вие трябва да покажете на хората, че там свободно могат да се движат, че там може да се види абсолютно всичко, което става зад тази врата с катинар. Значи, пак ви казвам, зад тази врата за катина има психично болни жени, които са поставени от техните близки под пълно съдебно запрещение и без тяхното съгласие аз нямам право да пусна. Нарушаваме Конституцията на Република България. Никой не може да бъде филмиран, интервюиран и както и да е. Значи, тогава там може да се случва точно това, което твърди госпожа Христакиева. Значи, това е вече въпрос на спор. Въпрос на спор, на неспор, това е. Вие държите вратата заключена. Благодаря ви. Продължаваме нататък след рекламата по Нова телевизия. Петър Якимов, говорител на Българската легия антимафия, ще разкрие след малко подробности за 6-те апартамента на бившия министър на вътрешните работи Цветан Цветанов. Преди да стане това, нека си припомним случая. През 2010 година бившият вече министър на вътрешните работи Цветан Цветанов бе обвинен, че е придобил по неясен начин 6 недвижими имота в София за периода 2007-2010 година. Сред тези имоти на Цветанов се открояват 2 апартамента в жилищна сграда в столичния квартал Исток, закупени за над 250 000 лева през есента на 2008. Апартаментите са строени от кума на заместник-председателя на ГЕРБ, бизнесмена Тодор Бояджиев, замесен в скандала Дюнигейт. Освен тези 2 жилища, Цветанов притежава 3-етажна къща в село Шума и още 2 апартамента в столицата. Цветанов бе обвинен, че стойността на апартаментите надвишава стойността на неговите доходи. Тогава бившият министър на вътрешните работи заяви, че всичките му имоти са декларирани, още когато е започнал работа в Министерство на вътрешните работи. Малко след това Националната агенция за приходите започна проверка на имотното състояние на Цветанов. През февруари 2011 година излезе с заключение, че няма недекларирани доходи и разминаване на приходи и разходи на Цветанов и съпругата му. Проверката показва, че за периода 2004-2009 година семейството има парични постъпления от над 589 000 лева, а разходите са 459 000. От това данъчните направиха заключението, че двамата са могли да си позволят направените разходи. През този период те са закупили 2 апартамента с ипотечни кредити и с собствени спестявания и дарения от семейството на съпругата Десислава Цветанова. А всички останали имоти са придобити като наследство. Тогава шефът на Националната агенция по приходите Красимир Стефанов коментира, че няма законова възможност да съобщи данните за хонорарите на Цветанов за консултантски услуги, които е извършвал. След това Красимир Стефанов стана депутат от ГЕРБ, а в момента вече е независим депутат.
Сега, господин Якимов, какво искате? Тая история приключи. НАП се прокурори, каза, че всичко е законно. Вие изведнъж се появявате през 2014 година да ни кажете какво ново. Това, което се опитваме да кажем, е едно сравнение между българската политическа култура и немската политическа култура. Скандалът беше 2010-та и вие много ясно и точно го показахте на зрителите, но сега бих желал да обясня каква е нашата позиция, защото нормално е зрителите след толкова години да кажат, айде пак ли ни занимавате с тия 6 апартамента. Реално става дума за два от тях, тези, които споменахте, закупените със собствени средства и с кредит, но общо стойност 255 000 лева. Няма да коментирам законността на доходите, те вероятно са законни, след като НАП се е произнесъл. Излиза, според сметката, елементарната сметка, излиза, че